Ще покажем на нашите ученици, че животът заедно в толерантна атмосфера е по-лесен от живота в дискриминационна среда. Ние искаме ученици и учители да имат модерен светоглед. Искаме да помогнем за подобряване на културния диалог, като обърнем внимание на културните, религиозните и историческите сходства и различия между участниците. С тези думи домакините от второ училище Христо Ботев представят проекта «Призмата светлина на мира». Днес тук при нас и цялата седмица ни гостуват 25 деца от 6 страни. Тук има деца от Турция, Гърция, Англия, Словакия, Полша и Германия. И нашите деца, които са домакини. Това е проект по линия на Коменски, 2-годишен. Това е първата година сега реализира своите си цели. Целите са му главно интеграция, запознанства, чрез традициите на всяка една страна, чрез различни празници, чрез това, което е характерно за дадена държава, но така поднесено и така представено пред останалите, че да създаде някакви връзки, да създаде контакти, приятелства. Заедно с ръководителите, 47 са гостите по проекта. Днес те се срещнаха с ръководството на община Сливен и с областния управител. Тяхна чест бе и празничният концерт в залата на драматичния театър, който училището домакин организира заедно с читалище Хаджи Димитър. Днес имаше и представяне на презентации, които участниците в проекта са подготвили. До края на седмицата те ще посетят Велико Търново и Несебър.